А в Гърмен и Рибново описват щетите след силната буря с градушка, която ги сполетя вчера. В Рибново реколтата е напълно унищожена. Антон Чавдаров ще ни разкаже повече за ситуацията там. Здравей! Невиждана буря и огромни количества градушка. Здравейте от село Рибново, което ми се ще да мога да кажа, че бавно се възстановява след бурята от вчера, но това въобще не е така, защото щетите наистина са огромни и ще се помнят дълго. Стотици декари, над 300 декара с тютюн са почти напълно унищожени, като вече е ясно, че при първото, второто и третото бране всъщност реколта няма да има и по този начин семействата, които разчитат на тези пари през цялата година, просто няма да ги получат. Около 300 декара, както казах. Другото, което се разбра, че на обезщетения, вероятно ще могат да разчитат само регистрираните земеделски производители, които в Рибново обаче са само около 10 души. Останалите са тютюнопроизводители по референтния период, за които обезщетения почти сигурно е, че няма да бъдат отпуснати. Как приемат всичко случило се тук в Рибново, вижте сега. Какво разсъбираме? Ние не знам. Експерта вика, събирайте го. Какво да събираме? Просто не знаем какво да събираме, ти кажа. Всичко и гледа какво е направо. То и спертвика го събираме. Това какво качество ще ти даде? Е това. Това има ли качество? Няма абсолютно никакво качество. Няма какво да кажа. Всичко изпотрошено. Доматите, боба, всичко отида на кино. Бих казал, че над 50%. И най-странното, което ще е от тук нататък, не знам хората как ще се оправдават във времето относно референтния период, защото референтния период 2016-2018 е обвързан с нова реколта в тютюнопроизводството. Не знам, просто съм в едно неведение в момента.